Здравей, аз съм Иван Калев. Днес ще си говорим за, може би е тук, творчество. Кога за последен път така реши да направиш нещо творческо, да развиеш тази страна? Повече време за мислене давам тук. Но все пак, кога го направи? А знаеш ли колко е полезно да развиваш творчеството, защото то може да ти даде много отговори на въпроси, в които нямаш отговор. Или просто не го виждаш. Творческата страна ще бъде разгледана и ще бъде много добре развита на магически огледала. А за повече информация долу в сайта. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.